И здравейте YouTube, аз съм Ина Трира, с мен е Виктор БГ и ние ще направим едно PvP, след което ще му рекламираме сървъра. Канала. Да. Добре, разкачай. Ти си първи. Да не мога да му се скочи. Вижте в чата. Казват Вихи. Мале, как ми логна. Мале, как ми лаги. На PvP-то лаги по някой път. Но Да. това няма голямо значение. Сега ела пак на PvP, обаче горе. Ще има линк в описанието на неговия канал. И на IP-то на сървъра, нали? Да, ще видим. Да, ще го слушаме и него. И след малко почваме нов клип, в който... Ще оцеляваме. Да. Но въпреки че аз имам къща, той ще направи къща до мен. Клипът няма да е много дълъг. А ти на твоята къща имаш ли резиденция? Да. Аха. Даже мисля това да е за този клип. Абонирайте се за канала му, харесвайте клиповете и Чао. до скоро.